Само след минута започва разговора ми с председателя на Народното събрание Вежди Рашидов, но преди това ще ви покажем специалния коледен влак с парен локомотив, който ще тегли теснолинейката от Септември до Велинград. Композицията от 4 вагона ще допринесе за празничното настроение на пътуващите с приказната си коледна украса. Станчо Станчев сега ще ни разкаже повече. Здравей, Станчо! Здравей, Жени! Точно в този момент идва дядо Коледа в коледната теснолинейка. Се надявам оператора Христоянкова да може да го покаже този специален момент. Специалната теснолинейка, която създава коледно настроение от Септември до Велинград, както и ти самата каза, е днес, утре и на 26-ти, втория ден от Коледа. Сега ще попитам дядо Коледа. Дядо Коледа, здравейте! Откъде дойдохте, за да влезете в теснолинейката? Ами, от много далече, ако трябва да го разказвам на децата, чак от Лапландия. Ама защо точно в теснолинейката? Красива снежна страна. Да? Защо точно в теснолинейката? Ами, защото първо, това е най-високо пътната, единствена железопътна линия на Балканите. И това все пак е някакъв повод, за да се срещнем всички деца, малки и големи, звездички. Това е. Добре, по-хубаво ли отколкото са шейната? Ами, те първа дядо Коледа ще го изпита. Шейната е паркирана, елените са в зоологическата градина, за да ги нахранят и стоплят. Така че всичко е наред. Добре, добре. Благодаря ви много, дядо Коледа. Благодаря. Весели празници. Весели празници. И добро настроение. Искам да ви попитам, вие откъде пътувате? Ние идваме от Равно поле, София. От Равно поле, София. И за къде пътувате? Къде ще слезете? Във Велинград. Добре. А на къде пътува България? На къде пътува България? Ми надяваме се към хубаво бъдеще. Добре, ако може само да ни се представите на нашите зрители. По мене се казвам, приятно ми е. Приятно пътуване ви пожелавам и на вас. Сега искам и да се насоча към Кристиян Ваклинов от БДЖ, който да ни каже малко повече за тази инициатива. Здравейте! Както и аз самия казах, тя няма да бъде само днес и тази година специалното, ето както видяхме, и дядо Коледа. Здравейте и честит празник всъщност, защото за нас наистина е празник, когато има толкова много деца и толкова много приятели на теснолинейката, е истински празник и един от, може би, малкото поводи, в които хората обичат БДЖ и се събират във влака с желание, което е истинска радост. Добре, и какво очакват хората, как могат да се здобият с билета, какви са условията? Ами какви са условията? Хората се здобиха с билетите много бързо, успяха да се доберат до тях и да ги изкупят и за днес и за утрешния ден, двата дена, двата коледни влака, които се организират по теснолинейката. Така че това показва, че интересът е голям. Билетите се купуваха от всяка каса на БДЖ, онлайн през системата на БДЖ за онлайн продажби. Изобщо мисля, че беше достъпно, организирано. Единственият проблем, най-големият проблем всъщност е това, че местата са малко и много хора останаха разочаровани, но пък нека да им държи така дръпката, за да може да има поводи да организираме още такива пътувания, дори по-скоро. Благодаря ви много. Наистина е песничко и е много задушевно. Тук ние оставаме, за да предадем цялата атмосфера на зрителите и в новините на BTV. Благодаря ти много, Станчо. Коледният влак пътува до Велинград или до светлото бъдеще, на кой както му харесва. Мой гост